Представяме ви смарт кухненска мивка, създадена да улесни ежедневието ви с иновации, стил и практичност. Изработена от висококачествена неръждаема стомана и месингови водопроводни части, тя е устойчива на надраскване, висока температура и влага. Мивката разполага с двойна плъзгаща система, която побира дъска за рязане, отсеждаща кошница и вътрешно корито. Подвижният смесител, обхващащ 360 градуса, предлага 3 режима на водния поток, от деликатна струя до мощно измиване. Функция водопад пък ефективно отстранява мръсотията от плодовете и зеленчуците. Добавена е и система за измиване на чаши, активира се с едно натискане на бутона. Бързо, лесно, ефективно. С микронаклонено дъно всяка капка вода изчезва за секунди. Мивката не се драска. LED дисплея показва температурата на водата и използваното време. Не просто мивка. Това е вашият нов кухненски помощник. Подходяща е както за домашна употреба, така и за професионални кухни. Поръчайте днес и усетете разликата още с първото използване.